началото подгответе шелака за поставяне в една бутилка от половин литър. След това сипете догоре от бутилката, досипете с денатуриран спирт или обикновен спирт за горене. В бутилката сложете предварително 50 грама от шелак на люспи. Подгответе съд с вода, в който да потопите бутилката с шелака и спирт. След като заври водата, потапяйте бутилката, но я придържайте за гърлото да не се опира в дъното, защото има опасност да се пръсне от прекалено нагряване. В това състояние бутилката дръжте без никакво затапване на гърлото между 5 и 10 минути. От време на време вадете от водата, за да видите дали се получават малки балончета вътре в бутилката. По този начин се разтопява шелака в самия спирт. След като направите тази операция, бутилката трябва да бъде затапена или затворена или с парче плат или с тапа, която задължително не трябва да бъде на винт, защото ако е на винт, от налягането, което се създава вътре от спирта и топенето на шелака, може да се пръсне самата бутилка. Хубаво да бъде или коркова тапа, или от плат. Готовата смес трябва да има леко жълтеникаво червеникав цвят и да не се виждат никакви парченца люспи от самия шелак, което означава, че трябва да бъде разтворено абсолютно хомогенно всичко. Поставяте бутилката на тъмно и на прохладно място, в никакъв случай на топло или на слънце, и през 1-2 дена обръщате и разклащате бутилката. По този начин се хомогенизира и се използва в подходящия вид шелак, както е. Има дълга годност и може да се използва в продължение на много месеци и много малък разход.